Днеска съм написал видеото, ще бъде на кого да вярваме. Ще изброя някой пример. Моя любимец Любо Жечев със сина Йояна и Йоко говорят за комплекси. Нали, тя ни показва някакъв парцел и показва съседите какви били, колко милиона им била къщата, колко били богати, известни, не знам с какво. Другите съседи какви били. Аз викам, не, викам, това въобще не е за нас. Аз не искам такива съседи, аз искам селски вайп, аз искам да гледам кокошки. Може ли човек, който не знам само каква манипулация не си е направил и какви ли не глупости прави със себе си, експерименти, да обсъжда комплекси? Той е най-големият комплексар. За комплекси мога да говоря, аз защото нямам. Защото не съм си направил нищо. Защото не вземам нищо. Не спазвам никакви режими. Нищо. Просто си живея нормално, както главният не е създал. Аз мога да говоря. Те не могат за комплекси. Аз мога да говоря за пари. Любо Жечев и Юли Тонкин. Вчера гледах едно видео на Юли Тонкин и той е комплексен, страшен. Мен ми харесва, че как взема парите на болъците, евала му правя, тето и заслужават. Но аз това видео го правя за хора, които все още нямат психични отклонения, все още долу-горе са стъпили на тази земя и се чудят какво да направят с живота си. Защо трябва да ми повярват на мен? Защото аз нито съм комплексар. На 57 година карам, не съм вчерашен Сополанко и да искам на 30 или на 20 и няколко години. Да, аз на 25-6 имах 330 хиляди долара, но времената тогава бяха други. И по законите на младостта и на глупостта ги загубих. Мои, не банкови. А те сумници с банка ще стават милионери. С банкови пари. Какво ми направи впечатление? Що ги излагам тези работи? Защото сега предните видеа бяха за имотния балон, за имотите. Там някакви умници ми написаха наема не е като заема. Значи наем на помещение или на апартамент няма да плащаш, но ти плащаш наем на пари. Лихвата какво е? Не е ли наем на парите? Няма да плащам аз наем на парите, като ти да го платя в брой. И за мен ако е 100 000 евро, днеска ще е 100 000 евро и след 100 години, защото съм ги дал днеска. И не плащам наем нито за апартамент, нито наем на парите, лихва с две приказки. Ако аз ми струва днеска 100 000 евро апартамента и си го купя аз в брой, това е край. Но ти днеска, като си платил 100 000 евро, ти не си ти, платила го и банката. Може да плащаш лихви и на теб ще излежи. Ти не знаеш колко ще излезе, защото сега от 1 ноември с малко, но дигнаха основния лихвен процент. Октомври пак го дигнаха. И навсякъде всички хора ви обясняват, че ще го дигнат. Лихвите. Ти не можеш да знаеш колко ще платиш, колко ще излезе апартамента. Аз знам. Защото съм го платил 100 000 евро. Днеска или 200 или 155. Няма значение, но аз съм го платил днеска. Ти не знаеш нищо. Ти знаеш какво ти кажат. Но е такива гурута, инвеститори, дето инвестирал. Юли Тонкин каза, нали, той като биден, що карал Ауди за 50 000 лева, а не карал за 300 новото. Един въпрос, който непрекъснато ме питат. Защо, след като си толкова богат, караш старата аусмица? И той взе да обяснява как с тези 250 000 лева ще му отпуснат кредит 1,5 милиона, с 100 милиони и половина ще купи нам колко апартамента, с тези пари толкова ще спечели на едни такива глупости, нали, той ще си работи с милиони кредити. Разликата между двете коли 250 000 лева, когато ги премина през ипотечни кредити и начина по който аз инвестирам в недвижими имоти е, ако имам тези 250 000 лева разлика, ще мога да взема общо 1,5 милиона кредит, за който ще взимам 10 000 лева месечни наеми, а ще плащам на банката 6 000 лева. Да, но в момента той цирк вървеше
Когато имотите се вдигаха. В момента, колкото и да ви жалко, имотите, както казват, са в плато, но те не са в плато. Те не падат, на места почват да падат, защото хората се усещат. Те не падат по простата причина, че брокерите, както и Любо Жечев го е разбрал, ви мамят. Те не ви казват. Няколко пъти, когато си купувах офиса, наклонена черта студиото, и тъй като сега от известно време се опитвам да намеря апартамент, продължавам да имам много неприятен експириенс с брокерите. И мнението ми за тях е, че не са окей. 90% от вас са си дали ключето и са подписали едно договорче, едно брокерче да разполага с вашия имот. И да ти казва ти колко пари да го продаваш. И ти като си подписал този договор, макар че ако е обикновен договор, нищо не можеш да направим, а ако е ексклузивен, може да имаш проблеми. Що за тапанар трябва си да го подпишеш този договор? И ти не знаеш колко огледа има ли огледи, няма ли огледи. Ти викаш, дай да спъкнем цената, той казва, чакай, много бързаш, бе. Не се продава толкова бързо, вече. Той не ти казва, че никой не е звъннал, никой не е отишъл да го погледне. Имотчето ти, дет много го търсят. Но те не са го погледнали. Но и брокера ти казва, има огледи, работа вари, спокойно, не дей смъква. Няма никакви огледи. Паднали са с 90%. А сделките официално, аз ви гарантирам, са паднали и те с 90%. Не дайте слушат там разни анализаторчета, такива сметки, трето тримесечие, първо тримесечие, как ви отивате в нотариуса и виждате. Каква опашка има? Никой няма. Никой. Стрън да се завъртиш, няма го закачиш. Край. Един апартамент, той струва 200 000 евро. Знаете ли колко струва един апартамент? Колкото го продадеш? Като ти дадат 200 000 евро, да, струва. Ма те не са ти ги дали. Ти му искаш и 400 000 евро. Той струва ли 400 000 евро? Когато вземеш парите, толкова струва. Това е положението. Това е положението. Струва колкото го продадеш. Който ви говори други глупости е измамник, а вие сте бълъци. Иска да тъклати. Как няма тъклати? 3% на купувача, 3% на продавача. На 200 000 евро, колко е 12 000 евро? 24 000 лева. На едно апартаментче. Брокерчета. Къщичките. Дет не са дали една стотинка. Завели са един офис, са нахалния ви звънят. И поне вас ви мързи, и сте европейци. По-рано имаш и във вестника, отваряш, продавам, купувам, звъниш на Пенчо, среща ти с Пенчо. Пенчо разбира, че много се търси апартамента и много дигни цената, защото Пенчо го продава. Ама той Пенчо, като го продава брокера, не знае колко звънят. Пенчо, примерно на Зора, ама брокера вика, купувача иска твърдо 100 000 евро. Ма Пенчо вика, аз ще се съглася на 70, защото съм на Зор с парите. Ма Пенчо не мога да каже, защото подписал договор. Защото на огледите ходят брокерите, не ходят собствениците. Имотите се сриват. Жалко, не ви харесва, но това е проблема, това е факта. Защо още не се разбират нещата? Заради такива дървени философи, като Любо Жечев и като Юли Тонкин и всичките тези инвеститори, дето инвестира с банкови пари. Може ли ти да кажеш, каза, аз съм много щастлив вече, богаташа, дето учи как са печели от крипто, от мрипто, страшен богаташ. Си купих, каза, първия мой имот, офиси. В момента имам недвижим имот в София, той е офис. Те са два, един до друг дори, но... Банката как му отпуснала, как брокерите го излагали, банката. И той вече като стана на сделката. Любчо е щастлив и такива като него, че той има имот, бе. Имате студио. Аз имам офис. Аз имам... Слаш студио. Що за шизофрения е това? Що за психопатия е това? Аз да купя имота, да е на мое име. Ти да имаш да ми даваш 20 години пари и ти да ми обясняваш
в главата ти да е влязло, че ти имаш имот. Кой има имот? Аз дет съм го купил и ти имаш да ми даваш пари с лихви? Или ти, дет си на прангара и трябва да ми ги връщаш? И не се знае дали ще ми ги върнеш. И аз мога да ти дигам лихвите, когато си поискам. Говоря в мое лице, да едно белки ма разбереш, защото като така е банка, имат чувство, че те нещо са извънземни, там не работят хора. Тя на банката, бе, Любчо, какво си купил ти? Ти какво си купил? Сметнал и той, че като плащаш наем. Така, и той се ударил по челото, като всички умници и викал, бе, по-добре, нали? Да има собственост. Абе, по няколко хиляди лева на месец си плащахме наем и викам, добре, аз смятам ли да спра да снимам видеа? Не. Очертава ли се да ни спре работата? Нали, то никога не знае, че да речем, че има потенциал да се развият нещата. Викам, дай по-добре да тегля някакъв кредит и да вкарам тия пари като инвестиция, вместо да дам толкова пари за наем. Никой няма собственост, докато нотариалният акт не е на негово име. Той е на негово име, когато върне и последната стотинка и таксичка на банката. Тогава имаш собственост. Докато пише друго на нотариалния акт, не си ти, бе. Банката е. Не си ти. Последната стотинка връщаш. Тя вика, алилуя, вече си ти. Което на 99 на 100 не се случва. Ако не миниш там на шарения бряг, ти си минал долу-горе, той и други. Ти не направиш някаква измама да станеш политик, но с работа няма кой да ги върне. И вие пак плащате наем. Но на парите, не на помещението. И когато е наем, ти този наем може да го прекратиш, но когато е заем, лихвата не може да я прекратиш, бе. Той ще ти 20 години то с наем и ще си на друго място под наем. Как да го обясня? Може ли така шизофрения и психопатия да не ме разбереш, когато ти прикавам? Как да ме разбереш? Като ти прикават и не е такви с бомби, у нас другата е тя вика, и ние как стеглихме един кредит да инвестираме. Аз имам апартамент в Кипър, който трябва да изплащам. Който още не е построен, освен който още не е построен, затова мисля, че темата е подходяща. Сега това, където аз го купувам с инвестиционна цел, аз купувайки го, подписвам договор за отдаване под наем и той е 3 годишен договор и те ти го отдават и ти гарантират процент. И съответно ти сплащаш кредита, но получаваш и дивиденти. След това да кажем, защото аз теглих кредит за 5 години. Тоест след 5 години... Ще инвестираш с кредит. Аз купувам. Аз. Защото, когато почнеш да смяташ, имаш опит, ти можеш да смяташ. И когато такива църволани учат, дето той няма пари, той ще ви каже сега, защото ги оставил в биткоини, те да растат парите, ма те могат да паднат. Тоест тези биткоини страшен богаташ. Страшен. Сега са моли да му отпуснат на 100% кредит да вземе апартамент на центъра. Така. Може да намериш оферта, в която буквално банката ти финансира на 100% имот. Гледам някакви имоти в центъра, които евентуално може да ги продадеш много по-лесно след това, ако стане някаква криза. Airbnb, но моята тактика е да си купя имот в центъра, който да се пренеса да живея, но да го обзаведа по такъв начин, че да става като за Airbnb и да тествам. София. Той няма за Кенев. Апартамент, център. Да му отпуснат 100% кредит. Вие може ли на самоубийци да вярвате? Да се самоубивате и вие. А да не вярват на такива като мен. Който, такива като мен, колата му е платена. Ще ви покая какво пише на талона. От магазина, от цена, платена. От 100 коли в България, знаете ли колко са платени в брой? 2. 98 не са. И на талоните пише лизинговата компания. Пазарих се за цената и хората ми смъкнаха няколко хиляди лева, защото ще я платя в брой. Когато си на лизинг, пазарът си няма. Там ти 3 пъти отзад. Но пък си модерен. И си баруец. Друго, има лихви на тези пари. Може да не са като в банката, но има. И те не са малки. За колата. Да си баруец. Не, ти не си баруец, ти си един цървул, който кара една кола с много скъпа рента.
Кола под наем караш. Ти не си собственик, бе. Когато ти си събираш парички, кой този дет ще ми гарантира, че ще може да върне 400 хиляди лева, примерно те в София 400 хиляди лева, ги върнят без пари. 400 хиляди лева. Разбирате ли ма? Без пари са. И като платиш 200 хиляди евро, и като платиш на нотариус, като платиш на агенцийки, като платиш и ремонт, отива половин милион лева. Ефтиното, бе. Каза ефтино, бе. 2000 евро на квадрат. 1600-700. Те първа почваш да го правиш, бе. Новото строи. Те първа. Значи 100 квадрата на ефтиното 1600 евро на квадрат са 300 хиляди лева. И ти за да го направиш, то няма врати, няма нищо. Почваш, ти трябва да 150 хиляди лева още. Половин милион. Половин милион. Е как? Този дет има пари, знае как са изкарани тези половин милион и ги изпестил. Дали ще ги даде, бе?